Не се преместихме, за да търсим някаква история за духове. Преместихме се, защото къщата имаше високи тавани, веранда, която я огръщаше, и двор, който граничи с стена от древни, разпрострящи се дървета. Баща ми прекара първите няколко седмици обсебен от корнизите, срещащи се с тавана. Аз прекарах моята, опитвайки се да разбера кой прозореца с най-добра светлина за четене. Беше типичното изтощително, но щастливо преместване. Знаехме, че къщата е стара и знаехме, че предишните собственици, баща и син, са починали там в рамките на една година, един след друг. Но в град на тази възраст всяка къща има смъртен акт. Виждахме го като характер. Мислихме си, че сме просто следващата глава в дълга тиха книга. През първите няколко месеца единственото, за което можехме да се оплачем, бяха няколко упорити дъски на пода и сам Бернар, който отказваше да се научи как да използва стълбите. Моли беше 100 кг котва на здравият разум, но нещо в наклонът на викторианското стълбище я караше да забие пети в земята. В крайна сметка изложихме колиба в фоайето, точно в основата на стъпалата. Беше уютно местенце. Имахме си рутина. Къщата не се струваше като дом. Но къщите имат навика да се променят, когато спрете разяпате боята и се слушате във въздуха. Започна с навиците на сън на моля. Слизах долу за чаша вода в 2 сутринта и я намирах да седи напълно неподвижно в колибката си. Не лаеше, нито ме забелязваше. Просто седеше там с глава наклонена назад, под неестествена го, втренчена през горната част на колибката към гредите на тавана над нея. Не беше поглед, а фиксация. Ако я докоснах, усещах нискочестотен тремор, преминаващ през мускулите й. Вибрация. Толкова постоянно, че караше металните медальони на нашийника й да звънят като далечни ритмични камбанки. Към 3-я месец температурата в фоайето не просто падаше, а се сриваше. Точно в 3 часа сутринта въздухът ставаше тежък и застоял. Сякаш стаята внезапно беше потопена под 5 метра мътна вода. Нямаше течение. Само локализирана смразяваща тежест, която леко миришеше на мокра пръст и стари стотинки. В този неподвижен леден въздух започна шепотът. Бях учил 3 години латински в училище. Не чувах шума от къщата. Не чувах вятър. Чувах свързан, приглушен ритъм, който сякаш вибрираше във вътрешното ми ухо, повтаряйки една единствена фраза с механична точност на сърдечен ритъм. Его сум ки се сиди. Аз съм този, който падна. Спомних си местната история за гората зад оградата ни. Историите за момчето от кладенеца. Преди десетилетие едно дете изчезнало в кладенец, скрит в храстите. Вертикална шахта, спускаща се в поредица от наводнени варовикови пещери. Така и не го намерили. Каза, че водата там е толкова студена, че никога не връщала каквото е взела. Таванското помещение беше разбито и построено наново преди да се нанесем. Но синът беше оставил своя отпечатък върху мястото. Той е бил маниак по електрониката. Когато най-накрая се качих там, за да проверя, открих, че стените все още са извити от медни кабели и дълги антени, които изчезваха в гипсокартона като вени. Достъпих в стария му компютър и открих стотици гигабайта сурови аудиофайлове, статично електричество, ритмично капене и тапет на работния плод с приближено крило на муха. Разрових се в историята му и открих име, което придаде смисъл на тежкият въздух в стаята. Пазузо не е просто филмов реквизит. Той е древният шумерски цар на вятъра. Повелителят на мухите. Осъзнах, че ловците на мухи, култът, за който съседите шепнеха, не са просто местен мит. Те са поклонници на вятъра, който изгнива всичко, до което се докосна. Те са знали, че вятъра и течащата вода носят чистоти. И ако построите правилният приемник, можете да ловите нещата, които се движат по тях. Синът не е бил любител. Той е бил точно това. Приемник. Беше окобелил къщата да действа като гигантска уста за кладенеца. Тръгнахме си, но къщата остана на линия. Новият собственик ми се обади месец по-късно. Гласът му звучеше сякаш идваше от друга планета. Пусна ми запис на 9-годишния си син, който говореше на сън. Звукът беше като стена от статично електричество. Тежък, влажен удар и след това глас. Беше тон на дете.
но звученето му беше напълно мутирал, дълбок мъжки тътен. Звучеше сякаш се процежда през гърло, пълно с тиня и крила. Его сум кисисиди. Тялото на детето изръмжа. Абисус, абисум инвокат. Бездна, бездна призовава. Най-накрая дойде екзорцист. Той обаче не използва Библия. Използва честотен скенер, за да открие ръчно запоената медна намотка, скрита зад новият гипсокартон. Увита в онзи тапет с форма, наподобяваща крилото на муха. Той грабна намотката и избяга, пребледнял и треперещ. Къщата вече е чиста, но аз живея на 3 пощенски кода разстояние. Все още чувам слабо ритмично пукане в травите. Все още усещам внезапен тежък хлад, който няма място в модерен апартамент. Чудя се дали ловците на мухи са били прави. Що веднъж си се настръл на тази чистота, никога всъщност не спираш да приемаш. И се чудя дали някой от тях все още се опитва да говори. Отдолу.